Кажи здравей на сребърните блестящи феи Sparklies. Оживи техния ледено блестящ цвят с въображение и цвят. Използвай специалните маркери, за да превърнеш феите Sparklies от сребърни ледени принцеси в уау! Живо изкрящи, металически блестящи феи. Розово, златно и зелено. Всичко вече е оживено. Червено, синьо или лаво. И сякаш всичко е запяло. Изфантазирай леден замък, дървото на мечтите или щанда за сладкиши. Можеш да променяш дизайна толкова много пъти. Изтрий и рисувай. Пак и пак. Фейте Sparklies и техните приятели. Надникни в техния ледено блестящ свят. Само от Chipotoys.